И здравейте на всички гледате, аз съм Heaven и днес ще правим томбулка в Nuts PvP. Този сервер е доста як, но на нас не ни се играе повече в сервера. И след томбулката ще направим последно PvP в него. Не ни се играе, защото просто се развихме твърде много. Виждате съдъците. И да, това е томбулката. И сега ще я покажа. Значи, да отворим. 6 диамантени блока, стак обсидиан и едно. Такова 24 крипър ега, Hero меч, Nuts PvP Armor, стак лек и 3 стака Bedrock. Като за тази томбулка ще има само един победител. И Даро ще направи също такава томбулка с неговия Hero меч. Къде беше той? Ево. И да, извините за лага, нещо ми крашва в момента. Но все едно, за да се запишете, трябва да напишете запис, името в сървъра. Сървъра ще е в описанието. И за да се запишете, също трябва да лайкнете клипа и да се абонирате. Тегля тази томбулка на 20 съба, ако успеете да ми подарите тези абонати. Ще бъда много доволен. Не съм ютубър, съм от някъде 3-4 дена и направих два клипа, които не са чак толкова лоши, освен първия клип е доста гадно. Повече няма обработвам с Vegas 13, защото е ужасно. И така се получи първия клип, но втория в Battlecraft беше хубав. И благодаря, че гледахте. Аз бях Heaven и бай!